Здравейте, мили приятели! Току-що се прибрах гладна, огладняла и ще си направя моят обяд, естествено с Lighten Up Shake. Тук съм си нарязала половин ябълка. Сега ще си сложа кисело мляко, Greek Style. Не диетично, защото съм установила, че когато ям специално диетични неща, огладнявам по-бързо. Затова вече ползвам пълномаслени неща. Така, сега ще ви покажа. Ето, сложих си киселото мляко. Слагам си бананче. Си нарязвам. Така, да ме засити. Виждате ли?